Здравейте, пичове! След сериозно отсъствие от моя страна, вече съм тук. Не за толкова интересен клип, но все пак да видим какво се случва в новата FIFA. Тъй като ме нямаше тези дни, всичките възможни ютубери в този свят и аз да направя едно видео на FIFA 18. И не, моето видео няма да гледам така, трябва ли да казвам... Играта е невероятна. Играта е невероятна, просто не мога да повярвам, че Роналдо е там. Той е като истински. Сега ще имаме трейлера набързо. Нека го пуснем. Така. Без звук ли? Без звук, защото да нямаме проблеми после. Роналдо е невероятен. Добре, за момента е добре. Свърши ли бе? Не. Добре, нищо не разбрахме. Така, има още едно нещо. Алекс Хънтър също е там. Добре, се тая. Какво ви кажа, момчета? Дано направят FIFA-та... Чайте, пусим нещо за бекграунд все пак. Дано направят FIFA-та малко по... така... жива за игра, защото тая година имаше Foot Champions, много съм съгласен за това, но дано добавят още 1-2 мода в Ultimate Team. Не ми интересува за Алекс Хънтър, не ми се цъка история, която е предначертана и има 1-2 изхода, не ме кефи това нещо, искам FIFA-та да е... Е така да ми бърка в здравето, брат, като играя кариера и да не знам какво се случва, това е... Да бъде яко, разбирате ли, дано ладнат нещо ново в кариерата, Алекс Хънтър не ме кефи като цяло, не знам вас дали ви кефи, не съм фен на подобни... сторилайнчета. Затова бих искал да добавят нови неща в кариер мода, да го направят по-реалистичен, по-труден. Също така в Ultimate има да добавят нови неща, някакви нови модове, не само в Foot Champions, да имаме и някакви други варианти за игра, не само да цъкаме един драфт и един Seasons. Даже Seasons вече май никой не играе, ще цъкат Foot Champions, така че очаквам някакви купи отделни да се направят през седмица, да можеш да цъкаш, да се включва за тях, като преди турнирите, бронз турнирите, силвър турнирите, голд турнирите и така нататък. Учих. Очаквам подобрение в Ultimate Team, очаквам повече модове в Ultimate Team, като цяло онлайна да е с повече модове, да бъде още по-готино. Сега се знае, че вече легендите или иконите ще бъдат и за компютър, и за Xbox, и за PlayStation 4. Така че, приятели, ще бъде страхотно. Все пак дайте палец нагоре и дайте вашето мнение в коментарите. Какво бихте искали да добавят в Ultimate Team и в кариер мода, приятели? Значи аз съм фен на кериер мода, значи обичам футболица към някой кериер мод, но ще има и Ultimate Team и драфтове и така нататък. Баба се завръща в 18. Чао, чао и до следващото видео! Бум!